20 юбилейна лятна школа по връзки и личност. Първа сесия, имам удоволствието да поканя професор Толя Стоицова и запозная с нейния доклад на тема егоориентация и трансформация в общуването. Благодаря на Росен. Една така малка тайна, но много приятна. Росен ми беше първият дипломант, сега ми е колега професор. Така че представете си какъв път той е извървял и какво удоволствие за мен да видя така много-много бившите ни студенти да бъдат по-равни от нас, равни с нас, че програмата вече си бях почти написала доклада и мисля, че съм много оригинална в моето си област, защото аз съм социален психолог, който не ме познава, да поговоря малко за трансформацията и егоориентацията в общуването. Но като погледнах програмата, видях, че всички колеги са направили това и точно това е богатството, защото ние сме в нашия департамент и колегите, които са ни на гости, и от Софийски университет, и от Нов български и други департаменти, сме специалисти в най-различни области и така по този начин ни се струва, че се получава една такава пресечна точка. Разбира се, аз ще дам така малко штрих на всичко, което бих искала да кажа, за да не отнемам време и да така всички да могат да представят своите доклади, а правописният текст така по-добре ще го обоснова и разширя. Както чухте темата, егоориентация и трансформация в общуването. И искам да започна с част от заглавието на доклада си, защо употребявам общуване, а не комуникация. Термините са синоними, единият е български, другият, както знаете, е чуждица. Въпреки синонимността обаче, практиката показва, че общуване, т.е. българската дума, употребяваме случаите, когато става дума за междуличностни взаимодействия. Комуникация пък определено срещаме, когато обсъждаме нови технологии и медии. На мен ми се иска да поговоря малко за егоориентацията, която влияе на процеса на трансформация в общуването и в двете сфери. И на междуличностно равнище, и по отношение на медиите, променени от новите дигитални технологии. Каква е тайната на успешното общуване, да се изразя метафорично, защото тайна няма. Не е тайна, че благодарение на главозамайващото развитие на комуникациите и предоставените възможности, благодарение на новите дигитални технологии, общуването се превърна в неотменно изискване за висок професионализъм във всяка сфера на съвременния живот. Няма вече комуникативни и некомуникативни професии. 21 век е век на комуникация. Защо тогава употребявам тайна на успешното общуване? Причината е, че става въпрос за един парадокс, според мен. Мисленето от другите хора, например, протича у нас на скрито или имплицитно вътрешно равнище. Не го виждаме и не можем да го чуем. А общуването е на експлицитно или външно равнище. Чуваме го, като разговаряме и четем писмени текстове. Така че тайна няма. И въпреки това общуването за някои хора си остава проблем. И то сериозен проблем, тъй като неспособността за успешно общуване разстройва личните ни отношения, както в неформален план, семейство, приятели, така и във формален план, професията и другата основна дейност, която извършваме. Преди да стигнем до различните методики за повишаване на комуникационната компетентност, нека кажа нещо за фундамента в общуването. Това е нашето самопознание. Колкото и да сме заети, необходимо е да отделим време да опознаем себе си. Не само да се занимаваме с другите хора, да ги анализираме, поведението им и в крайна сметка да ги хвалим или да им намираме някакви подсурки. Ако успеем искрено да се самоанализираме, ще преживеем и малко разочарование от собствената си наистина най-важна персона. Ще открием, че имаме не малки его-претенции, плод на собственото ни его-мислене. И ето го проблема. Как да се отървем от тази его-ориентация в общуването? Отново няма тайна. Необходимо е да се освободим първо от его-мисленето си. И отново пак са необходими усилия, ако разбира се сме убедени, че искаме свободно да се изразяваме, без да присъства его-ориентацията ни. Честно казано, всеки човек си има его. Въпросът, че у някои хора то е толкова голямо, че ги е захлупило
И те през малкия процеп, който е останал, се опитват да наблюдават другите хора. Естествено, не им се отдава да опознаят другите, защото собственото им его не им разрешава. Бих казала така. Ако наистина познаваме добре себе си, можем да заключим собственото си его при общуване с другите и това ще ни даде възможност да бъдем емпатични, да се поставяме на мястото на другия, да сме непредубедени и искрени. Тогава изводът, който се налага е, че ако наистина искаме да развием способността си за общуване с другите хора, трябва да започнем със сериозно опознаване на себе си. Като придобием това себепознание, ще установим, че само то не е достатъчно. Себепознанието е основата, но не е единственият елемент на комуникация. Над тази основа се надгражда отдавна развитите усъвършенствани методологии и техники за повишаване на социалната компетентност. Така че изобщо не е проблем да участваме в подобни тренингови обучения. Отново, необходимо е желание за това. И тук по асоциация си спомням за една английска поговорка. If there is a will, there is a way. Съчетаването на самопознание и повишаване на умението за общуване скоро ще превърне срещите ни с други хора в едно наистина вълнуващо преживяване. И това би било трансформация в общуването в положителна посока, при това независещо от развитието на новите технологии. И сега към медиите. Хубавото е, че който е компетентен в общуването, пренася тази си своя способност, стъпила здраво върху фундамента на самопознанието и в медиите. Лошото е обратното. Ниското равнище на комуникативна компетентност, пренесено в медиите, се понижава още повече, защото медиите са като лупа. Всичко увеличават, и хубавото, и лошото. Наскоро прочетох онлайн няколко материала от блога на Мартин Търпев, които ме впечатлиха по две причини. Първо, като отлично съдържание, и второ, написан много грамотно. Господин Търпев е завършил маркетинг и пиар. Автора на блога споделя свои виждания за хората с трайни увреждания, наричани от някои сакати, от други инвалиди, от трети пациенти и още подобни термини, които за него са неадекватни. Защото споделям изцяло вижданията му, ще си позволя да ги цитирам така, както ги е казал автора, а не да преразказвам. Няколкото материала, публикувани още през 2011 година, но на мен ми попаднаха наскоро, са поместени в рубрика озаглавена. Време е да сме всичко, към което се стремим. И започвам с един дълъг цитат от автора. Все по-често започна да се чува за важността от създаване на достъпна среда и условия за независим живот на хората с увреждания. Това е добре, но може да се окаже безмислено, ако обществото и политиците продължават така да не приемат всеки човек с увреждане просто като нормален човек. Неадекватно и сълзливо говорене по тази тема също усложнява положението. Някои медии, публични личности, създават доста потискащ образ на хората с увреждане. Те говорят за някакви странни същества, наречени инвалиди, аз не познавам такива и дори не знам как изглеждат, които трябва да бъдат по-скоро закривени от обществото, а не приети като пълноправни членове на това общество. Има хора, които са много враждебно настроени към всичко и към всички в държавата и говорят много емоционално по темата. В резултат и без това на негативния образ на хората с увреждания става все по-отблъскващ. Ще кажа нещо и на всички комплексари, които приемат хората с увреждания за извънземни, и на всички журналисти, които правят извънземно тъпи изказвания и предавания за тях. Престанете да ми секвате глътката ракия с глупостите си. Под глупости имам предвид желание дори на моменти враждебен тон, употребата на думата инвалид, създаване на журналистически послания с тягостен привкус. Под глупости имам също така предвид и малоумните коментари на някои комплексирани читатели, зрители или слушатели. Трябва да благодаря обаче на журналистите, водещите, публичните личности и читателите, зрители и слушатели, които говорят нормално. Това значи използване на правилните думи и на нормален тон, говорене по същество за проблемите на страната, информираност по темата и логиката в изказванията. Мисля да не коментирам,
защото коментарът ми се струва излишен предвид аудиторията на PR школата в Нов български университет. Сигурна съм, че всеки от вас си е направил вече изводите. По-нататък Мартин Кърпев се обръща към медиите или журналистите, към политиците и към хората с увреждане. Към медиите. Медийният образ на хората с увреждания според мен трябва да стъпи на други основи. Ценностите, които да бъдат основите на журналистическите послания, трябва да са общочовешки. Свобода, законност, компетентност, ефективност, резултатност, равноправие. Стига сълзи, стига общи приказки. Към политиците. Никой не иска от вас услуги. Вие работите за всеки един гражданин на Република България и трябва да го правите ефективно. Към хората с увреждания. Нека всички хора с увреждания осъзнаят и запомнят, че най-важното в комуникацията е да се познаваш добре и да се гордееш със себе си. За да те възприемат нормално, първо ти трябва да се възприемаш нормално. Не е нормално само да искаш без да даваш. Не искайте и не давайте незаслуженото. Независимия живот е право, което трябва да се заслужи чрез поведение, което го изпълва със смисъл. Развивайте се, образовайте се, четете много, създавайте стойност, изисквайте от себе си, борете се за щастието си, та вие сте нормални хора. Така никой няма да има право да ви се пречка, да ви дискриминира, да ви унижава. А ако някой все пак направи някои от тези неща, борете се с него. Не го правете като нещастни, наранени и неоправдани хора с увреждания, а като модерни, образовани, съвременни и независими граждани на света. Време е да престанем да се правим на модерни, време е да сме модерни и да живеем модерно. Време е да престанем да се правим на освободени, време е да бъдем наистина свободни. Време е да престанем само да говорим за демокрация и пазарна икономика. Време е да заживеем в демократично общество и да натрупаме богатства. Време е да бъдем предприемчиви с усет към успеха, за да предприемаме печеливши ходове и да бъдем наистина успешни. Време е да сме космополити, за да заслужим подобаващо място в съвременния свят. Време е да сме професионалисти, за да използваме добрите резултати от професионалната работа. Време е да сме всичко, към което се стремим. Позволих си за първи път толкова дълги и много цитати, защото мен много ме впечатли това, което е написал младия ни колега. И затова реших, че доклада си това ще избера за край на PR школата. В писмения вариант съм включил и нещо, което следва и ми се струва директно от темата на школата, но за мен то е по-традиционно, а именно как новите технологии доведоха до трансформация на общуването в различните типове трудови организации. Благодаря за вниманието.